Стотици старозагорци показаха отговорно отношение към природата и любов към четенето, като се включиха активно в инициативата «Книги за смет», организирана от издателство Smart Books и фондация Credo Bonum. Те предадоха пластмасови отпадъци и срещу всеки килограм получиха книга по избор. Целите на кампанията са да се рециклира пластмасата, която обикновено знаете какво се случва с нея, ако не отиде в правилните контейнери в заводите за повторна употреба. И втората цел е да се намали изобщо използването на пластмаса за еднократна употреба. 25 кг пластмаса предадоха членове на екоклуба в езикова гимназия Ромей Ролан в Стара Загора. Сложихме кашони във всяка стая и събирахме пластмасата, чиста и смачкана, след което я предадохме тук и взехме книги за училищната библиотека. Един много добър пример и особено в времена като днешните трябва да се замислим много повече за нашия дом и за това как се грижим за него и за това, че трябва да изхвърляме разделно. Организаторите са щастливи, че в инициативата се включиха много млади хора и семейства с малки деца. Много съм развълнуван. Цяла година ги събираме. Една голяма купчина, за да учим децата. Събирам почти половин година, защото очаквам това събитие и тъкмо да се откажа и си казвам, о, то сигурно няма да се състои тази година. И тъкмо бях на косъм да ги изхвърля и почетах в интернет, че ще се състои след една седмица. И аз бях много щастлива, защото си вече бях събрала. Инициативата «Книги за смет» ще продължи да се разраства и ще се провежда във все повече български градове.